започват минутите за икономика в ефира на Евронюс България. Да видим в началото кои ще бъдат темите в днешното издание на предаването. Темите в предаването. Изпълнителният директор на Innovation Starter, доктор Леона Асланова, за партньорството с Софийския университет за Европейския ден на предприемача и какви възможности за финансиране и менторство се откриват за младежи с предприемачески идеи. Възходът на металите, въглеродната неутралност и нуждата от електромобили засилва интересът към африканските залежи на манганова руда, но дали континентът ще е големия печеливш. Скачени съдове. Разговор с доцент доктор Григор Сарийски от Българска академия на науките. За връзката между българската икономика и германската такава и ще се отразят ли икономическите шокове в Западна Европа на родното производство. При нас вече е доктор Леона Асланова, която е основател и изпълнителен директор на Innovation Starter. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. За поредна година у нас ще се отбележи Европейския ден на предприемача. Датата е 10 ноември и Innovation Starter е съорганизатор заедно с Софийският университет. Може би в началото все пак да дадем яснота какво представлява събитието Европейски ден на предприемача. Европейски ден на предприемача е ежегоден формат, който представя напредъка на България в партньорство с Европейската комисия в областта на предприемачеството и иновациите. Поредното ново издание е 20-то годишно подред, като основатели са професор Румен Добрев и Андон Андонов от Центъра за развитие на технологиите към научно-изследователския сектор на Софийския университет. Който се води всъщност формалният... Който е формалният основател и организател на събитието, на който Innovation Starter партнира с организацията. Един въпрос с поглед към миналото за сега, към миналогодишното издание, носталгия и оптимизъм. Това беше темата, вашата тема на лекцията миналата година. Една година по-късно повече носталгия или повече оптимизъм имаме? Повече оптимизъм, разбира се. Аз като човек, който се занимава с иновации, винаги съм само оптимистично настроена за случващото се в света и считам, че вървим към по-добро през цялото време. Тази годишното събитие ще направи ретроспекция на тези 20 години предприемаческа екосистема в България и всичко интересно, което ни се случи от първи инвестиционен фонд и първата финансирана компания до настоящата 2022 година и първия ни еднорог на пазара. И вие много добре знаете компанията PayHawk. Компанията PayHawk, разбира се. Първия фонд беше Невек. Това беше, може би, преди... 2004 година. Точно така. Почти 20 години ще станат. С подкрепата на EBRD, а после се появи така кардинално големи европейски инвестиционен фонд с акселераторите Launch Hub и Eleven. Какво се случи за тези 20, почти 20 години? Какво се случи? Разви се от едно нищо, една много животворна и бълбукаща и споделяща и комуникираща помежду си предприемаческа екосистема, която възпитава новите поколения, младежи, предприемачи и бизнесмени в риск, новаторство, смелост, дързост, упоритост, това да не се отказват пред предизвикателствата, това да понесат отговорност за собствения си живот, на свобода. И цялото това нещо роди над 1000 финансирани стартиращи компании, от които над половината умряха, разбира се, по пътя. По естествено, причина. Но имаме 200 много успешни, което означава, че като цяло това е бил един успешен експеримент за България, който продължава да се развива. В момента има 30 активни инвестиционни фондове, които активно подкрепят още повече стартиращи компании. Допреди появата на първия еднорог, мнозина се питаха защо все още няма такъв в България, предвид всичките, цялото финансиране, да, което беше излято, пък и разбира се и много подкрепа чрез менторство от всякакъв тип хора от цял свят. Аз не съм сигурна, че българския пазар изобщо някога това си е поставил за цел, да има много еднорози или повече еднорози. Всъщност, ние сме малък пазар, с малък обем, повечето големи компании оперират и на чужди пазари. Най-важното е
те да са качествени, устойчиви бизнеси, които отварят работни места, които се управляват добре, които си плащат данъците и не са в сивия сектор, които предават нататък менторство и подкрепа на младите предприемачи. Така че в този смисъл, дали имаме един или 20 еднорози, не е показател за успеха на пазара, ако ние не се чувстваме добре на него. Всъщност това, че предприемаческата екосистема се чувстват добре с това, което е постигнала и продължава нататък, е мерилото за успех. Как се случва процеса по насърчаване по такъв начин, че всъщност това насърчаване доведе до успех? Аз не знам дали ние нашите стартиращи компании в Innovation Starter точно ги насърчаваме. Така доста им се караме. И, има необходимост и от това, разбира се. Има необходимост. Даже, честно казано, ние им казваме истината. Казваме им, че това си предприемач води до финансова криза, психологическа криза, криза на идентичността. Ще си спокараш с приятели, с семейството си, с основателите си. Пък ако си достатъчно упорит, смислен, ще успееш. Така че... Очевидно не... някои успяват все пак. Да. Въпреки тази основа, която им задавате в началото. Много от тях успяват и именно тези качества, да поемаш риска, да си смел, да си упорит, да ставаш, да падаш, да продължаваш напред, са изключително ценни за обществото. И както тези независими, млади, свободни хора, които сами правят бизнес, сами се издържат, не лежат на гърба на държавата, от тях самите зависи качеството им на живот. Продължава ли да има на пазара качествени идеи? Защото вече фондовете се развиха доста, има много финансиране на пазара, но има ли наистина и качество от среща? Така, този въпрос има две страни. Качествена идея може да е една добра бизнес идея, от която да става бизнес и да има устойчив бизнес модел. Такива има много. По-рядко срещаните идеи, които за нас са по-важни в Innovation Starter, са иновативните идеи. Т.е. тези идеи, които наистина по някакъв начин са новаторски и в същото време могат да подобрят или да улеснят човешкия живот и то конкретно за гражданите в България. Хубаво е, че в момента с развитието на практиките за устойчиво управление се повишава и качеството и количеството на тези идеи и все повече големи корпорации и стартиращите компании се насочват към казуси от околната среда и от всекидневието на българските граждани, измисляйки бизнес идея, която ще допринесе да решават проблеми. И вие в Innovation Starter също работите по тематиката екология, устойчиво развитие? Да, ние ръководим акселератор за климатични действия, който е с финансиране от Европейския съюз по програмите на Climate Kick. И общо в изминалата 2021 и в сегашната 2022 година подкрепяме 30 стартиращи компании в тази програма. До година също продължаваме с нея. Те са много специфични предприемачи, които таргетират проблеми, свързани с климатичните промени и имат екологични идеи за устойчиви решения, рециклиране на отпадъци, пречистване на въздуха, водите и подобни. Щяха ли всичките тези идеи да намерят своята реализация без подкрепата от Европейския съюз, според вас, на чисто пазарен принцип? На чисто пазарен принцип, с голямото европейско финансиране за предприемачество, което усвояваме в последните години, нямаше да го има този обем и нямаше да има тази екосистема, която трябваше да бъде ударно захранена с финансиране, за да се посеят тези семенца и да има много стартиращи компании, да се види, ще се получи ли нещо или не. Така или иначе, такъв тип нов бизнес винаги е бил финансиран от бизнес ангели, от самите предприемачи, от банките, но това е съвсем различна среда, даже не финансови инструменти, а среда на съществуване е самата екосистема, която свързва предприемачите, изобретателите, менторите, фондовете, регулаторните органи, публичните политики в тази обща голяма цялост, която ни кара да вървим напред. По какъв начин тази екосистема може да мине на следващото ниво? Защото очевидно раждат се идеи, очевидно има финансиране. Какво още трябва да се случи, за да успеем да прескочим на следващия етап? Първо, финансирането е крайно недостатъчно, дори в момента в България, защото ние имаме доста фондове, които работят на pre-seed и seed ниво, на начален етап, фаза идея и на малко по-късния етап, вече развита между
третата и петата година компания, докато всъщност за голям ръст на търговските дружества е необходимо по-мащабно финансиране от 1 милион евро нагоре, нали, за да могат те да излизат на чужди пазари, да се доказват и там. Така че финансиране със сигурност трябва. И това е едното нещо, което трябва да се увеличи в системата. Другите две изключително важни неща са качеството на образованието. Те идват от нашата образователна система. В крайна сметка тези предприемачи трябва да го повишим. И не на последно място свързаността. Тоест мрежите на свързаност, които му осигуряват достъп до повече контакти, до повече финанси, до повече знание, трябва да са по-добри. Отново се връщаме за финал на нашия повод вие да сте тук при нас, Европейски ден на предприемача 2022 година. Всъщност всеки един, който има желание, все още може да се запише, нали така? Свобода на достъпа. Да, регистрацията е напълно безплатна и свободна. На 10 ноември в Дома на Европа, в седалището на Европейската комисия, събитието полудневно от 9 до 2 часа и ще има много интересни лекции на професор Цветан Давидков от Стопански факултет на Софийски университет, на Андон Андонов от Центъра за трансфер на технологиите, на стартиращи компании, които представляват екосистемата, така че всеки може да дойде да си свари часовника 20 години по-късно, докъде сме. А също и ваша лекция, доктор Леона Асланова, беше при нас. Една кратка пауза, след малко към следващата тема.